А защо на презентацията беше да покажем на публиката реално как се разработват приложения за първо за Mobile First, после малко самата технология AngularJS, като целта ни беше да представим един такъв структуриран и инженерно-качествен начин за правене на нещата. Тоест не просто да се случат, а да се случат по един правилен начин с всички съпътстващи технологии и практики, за да може това да е един добър резултат. Реално няма недостиг на програмисти, има достатъчно програмисти, просто има недостиг на добри програмисти. Като за нас е изключително важен правилният инженерен подход, а не просто да се прави нещо. Т.е. ако нещо просто работи, но не е структурирано правилно, това не е добър резултат. Затова в нашата компания основен фокус е върху правилните инженерни практики. Именно това да запалиме хората да търсят правилния инженерен подход и да им покажем как се прави в една конкретна технология, един конкретен проблем, беше нашата цел. Следва ли човек да има непременно инженерно образование или това е начин на мислене? Инженерното е начин на мислене. Инженерното е това да искаш да решаваш сложни проблеми по правилния начин. А за това повече се чете или това се придобива с опита? Ами това е начин на мислене. Самото четене не винаги помага, но не може без четене. Тоест, преди човек да тръгне да прави нещо, трябва да види докъде е стигнала науката, докъде е стигнала индустрията, преди да започне и само да прилага собствените идеи. От презентацията останах ли с впечатление, че хората, които са тук, знаят за какво става дума и са така готови да работят приемно за вас? Така, когато имаше дискусия с публиката, бях така приятно изненадан от нивото. С доста от нещата ги бяха чували, бяха правили, разбира се, нали, с тях. Така че една добра подготовка, но да, разбира се, винаги може още да се продължава. Имате ли някакви отворени позиции в момента? Да, в момента имаме позиции за програмисти. Като нали, това може да се види на нашия уебсайт в секцията Careers. Търсиме хора с определен майндсет, но като цяло веб и мобайл програмисти. Смятате ли от хората, които срещнахте в рамките на деня, че ще успеете да намерите поне някои? Като слушах въпросите от публиката и дискусиите, да, определено.